Здравейте, аз съм Ива от Капка щастие и това е видеото, дългоочакваното видео бих казала, за VMG+, което ви обещавам от поне от една седмица. Както знаете, миналия месец беше голямата европейска конвенция на Дотера в Брюксел и на нея бяха представени, разбира се, и нови неща. Основните, които бяха, са точно това VMG+, заедно с нов вид омега масни киселини, омега+, които са в два варианта, течен и на капсули. И сега защо така толкова съм толкова въодушевена от тази добавка? Защото всъщност на конвенцията ни представиха клинични проучвания, според които за тази добавка след само 6 седмичен прием намалява метаболитната възраст с година и 9 месеца, което за мен е вау, защото 6 седмици всъщност са много малко време, нали, трябва да сме честни. А сега защо е толкова важно, нали, тази метаболитна възраст и защо и обръщам такова внимание? Ами защото ние имаме два вида възраст. Едната ни е биологична, нали, това ни е генето, няма как да я контролираме, тя си върви само напред и няма как да връщаме назад. Тя си е толкова. Само че тялото ни работи по определен начин и то си има така наречената метаболитна възраст, която аз както го обяснявам, нали, за да е така просто и достъпно, е, че всъщност това е на колко се чувства нашето тяло, на колко години. И тя може да се различава от нашата биологична възраст. Тази метаболитна възраст, разбира се, може да бъде по-малко, но може да бъде и повече. Това, ако е повече, никак не е добре, както може да се досетите, защото означава, че тялото ни работи по-бавно, нали, по-така зле би го нарекла, просто не намирам друга дума и всъщност се амортизира по-бързо. Напротив, ако метаболитната ни възраст е по-малко от биологичната ни, от егенето, това е страхотно, защото тялото ни се чувства и се усеща по-младо, работи по-добре и се амортизира по-бавно. Обаче от какво зависи тази метаболитна възраст? Разбира се, от изключително много неща. Добрата новина е, тъй като аз не искам да плаша, нали? Аз искам, моята идея е да информирам, да споделям нали, ценни знания, за да можете да взимате информиран избор, информирани решения за вашето лично здраве и благосъстояние. Така че целта ми не е само да ви наплаша с нещо и да ви кажа, че света ще свърши утре, в никакъв случай, ами по-скоро да ви кажа, нали, нещо, което може би не сте обръщали внимание до сега, нали, не ви е попадало, но и разбира се да дам някакви решения. Тази метаболитна възраст всъщност е колко добре ни работи тялото. Хубавата новина е, че тя зависи от дребни неща, които правим ежедневно. Тя не изисква еквивалента на това да се качим до Еверест, например. Всяко малко действие или бездействие от наша страна се отразява, разбира се, в една или в друга посока. Дали ние можем да влияем както в положителна, така и в отрицателна посока с различни лоши навици. Нали, те естествено ни състаряват по-бързо, нали, правят тялото ни да не работи оптимално, но и обратното, нали, дребни на вид, така на пръв поглед, ежедневни малки навици правят наистина много голяма разлика, натрупани с времето. Хубавото е, че няма значение на колко сте години, дали сте на 20, на 30, на 50, на 70 и то не, че съвсем няма значение, но нали, общо взето дори да сте по ваше лично усещане в лошо състояние в момента, нали, по различни причини да сте стигнали до тази позиция, която не ви харесва, добрата новина е, че можете да направите още от утре нещо хубаво и то ще даде ефект. Тук не говорим за, пак казвам, някакви огромни гигантски усилия. Винаги може да се почне и колкото по-рано, разбира се, толкова по-добре, защото това става с натрупване. Ние благодарение на съвременната медицина имаме удължена продължителност на живота, но на мен скоро ми попадна едно изследване, че всъщност мисля, че беше около 60% от всички разходи за здравеопазване и медицина, които даваме през живота си, са в последните 10 години от живота ни, което за мен е ужасно, честно казано. И аз определено не искам да съм в тази категория, затова от сега всъщност съм се насочила към това да правя тези въпросни дребни навици, които могат да ме приближат към това на по-късна възраст да имам наистина
качествен живот. Да мога да си играя живот и здраве с внуците някой ден, да мога да ходя насам натам, без да се притеснявам, да мога да отида сама да си напазарувам, ако щете. Всякакви ето такива елементарни действия. И сега какво общо има това с VMG+. Както споделих и в началото на конвенцията в Брюксел, ни представиха изследвания, които само след 6 седмици прием, средно, разбира се, осреднено за цялата група, но намаляват метаболитната възраст с година и 9 месеца, което за мен е изключително много, изключително добро постижение. А защо е така? Ами според мен, заради няколко неща. Първо, какво представлява, искам да ви покажа. Ето, това е кутията. Малко ще шуми. Това е кутията. Вътре има съшенца. Сега ще го извадя. Ето, това е едно съшенце, VMG+. Не знам откъде да започна, затова просто ще споделям каквото наистина в момента мисля за важно. Самата добавка, тъй като това е хранителна добавка, има над 75 съставки. Това е изключително много, като това са различни екстракти от цели храни, витамини, минерали, ензими, въобще един куп неща полезни за нашето тяло. Като интересното е, че всъщност тя е в прахообразна форма. Вътре като се отвори е прахче, зелено, разбира се, то се личи по опаковката, но тя се разтваря в вода или съответно в друга напитка, като тук уточнявам, че напитката трябва да е студена или на стайна температура, да не е в никакъв случай топло. Като защо всъщност е избрана тази форма, тъй като имаше доста въпроси на конвенцията, защото много хора не харесват или по някаква причина не могат да приемат капсули. Тъй като VMG Plus е нещо като апгрейд на Lifelong Vitality, комплекта, за който съм говорила не веднъж. Нали, това са витамини, минерали, клетъчен комплекс, които се приемат ежедневно. Те обаче са на капсули. Както казах, много хора по много причини, нали, може да не искат, може да не могат да приемат капсули и всъщност тогава те няма как да вземат тези ползи. С тази прахообразна форма, съответно после в течна, тъй като ние приемаме в течна, този проблем се решава и всъщност всеки може да си вземе наистина тези наистина изключителни ползи. Аз после ще споделя, тъй като толкова се вдъхнових от това, което видях на конвенцията, че реших да направя този експеримент и върху себе си. В момента съм вече след една седмица прием на VMG Plus и E-Omega Plus. Правя експеримента същия, 6 седмици приемам добавките, като разбира се, за да имаме някаква яснота какво се случва, се измерих. Благодарение на моята треньорка Ваня, тя има такъв кантар, който мери метаболитната възраст и се измерих преди да започна. Разбира се, когато приключат тези 6 седмици, ще се измеря пак, за да видим какъв е резултат. Тъй като аз обичам всичко да пробвам върху себе си. Това е едната причина. Другата причина е, че всъщност той спокойно може да се комбинира и с други добавки на прах, например като колагена, като пробиотиците Pili Assist, като ако приемате и протеина ни, нали, всичко това е на прах и всъщност може да се смеси в една чаша, нали, може би малко по-голяма, трябва да е в случая, но да се приеме наведнъж, а не да се мисли сега взех ли си това, взех ли си онова, днеска сутринта какво направих, нали, това понеже ние сме много заети. Всички от нас, аз съм почти без изключение, нали, не познавам човек, който да е много свободен, поне в някой голям град и трябва да си улесняваме живота. Не е идеята да си ги усложняваме още повече и да мислим сега какво взехме, какво не взехме. Идеята е колкото се може да се улеснява, за да може всъщност да се заемем с нашите важни за нас неща. Моята философия е това и затова на мен тази прахообразна форма много ми допада. Както казах, може да се смесва и с колагена, с пробиотика, с протеина, нали, с някакви други неща на прах, които приемате. И така с един прием наистина просто да вземете и да приключите с деня и да продължите с деня си. Какво има вътре? Както казах, над 75 съставки. Аз съм си приготвила да ги прочета, тъй като не ги знам наизуст, както може да се досетите, в 5 различни бленда, които са от супер храни и
първия, който е Nutrition, нали, свързан с храненето, с витамини, които са от растения, с минерали, с кофактори, има екстракти от амла, гуава, моринга, от лимон. Един от другите блендове съдържа кафиол, гроздови семки, маточина, бор, нар, куркума, церола, джинджифил. Нали, списъка е изключително дълъг. Третия бленд е с зелениите, както аз го кръстих. Ечемик, спирулина, репей, акай, мака, артишок. Също така тук има и доста плодове, ябълки, арони, акаси, с червена боровинка, малина, ягода, бъс, целина, селе, спанак. Въобщето все полезни работи. Има изключително много неща. В четвъртия бленд има ябълка, киви, боровинки, черници, пешен фрут, ананас, лимон отново, броколи, моркови, аспержи, също 2 ензима, броменалин и папаин. И в последния бленд всъщност има акация, ябълкови фибри и няколко щама на лактобациликус бактерии, които няма да произнесат, тъй като сигурно ще е грешно, латинския не ми е сила. Така че изминете ме, но има 4 вида лактобациликус бактерии, които естествено са много полезни за нашето чревно здраве. Знаете, че червата и имунитета са абсолютно пряко свързани. Всъщност това, което е важното да се спомене за VMG+, освен нали, всичките супер полезни съставки, е, че както и всички останали добавки на дотера, той е биноналичен. Това с простички думи ще рече, че той се разпознава от организма като храна и се усвоява в много пъти по-добре, отколкото стандартна добавка. Което означава, че с един прием ние взимаме повече наистина, отколкото бихме взели от някакъв друг начин и така имаме по-големи ползи. Нали? Логично. Така че това е наистина много накратко. Разбира се, това може да бъде говорено изключително много специално за VMG, въпреки че това е от сравнително новите неща. Това, което аз забелязах, тъй като, както казах, аз правя експеримент върху себе си в момента, в деня, в който записвам, вече ми е 8-ми ден, в който го пия. И аз забелязах за мен, че се наспивам по-бързо. Трябват ми по-малко часове сън. Сега бих искала да направя едно уточнение, тъй като аз преди да започна експеримента, приемах Lifelong Vitality и съответно моите нива вече и на енергия и на витамини и минерали бяха си достатъчно високи и без това, тъй като се поддържам, нали, си подпомагам тялото с Lifelong Vitality. Сега, разбира се, по време на експеримента Lifelong Vitality съм го спряла, тъй като доста голяма част от нещата се препокриват, въпреки че в VMG има доста повече неща, нали? Съответно той покрива и надгражда Lifelong Vitality и в момента аз не го приемам, естествено. Приемам само VMG и E-омега, новите масни киселини. Но това, което на мен ми направи впечатление, въпреки че аз, както казах, имам доста висок старт, бих го нарекла, поне в това отношение, всъщност наистина, че аз се наспивам с по-малко часове сън. Започнах да се будя преди алармата си, свежа, отпочинала, нали, все пак има значение как се будим, нали, не е така да сме вампирясали, както аз обичам да казвам. Събуждам се свежа, отпочинала, имам едни много стабилни нива на енергия през целия ден, което е много важно за мен, защото се занимавам с много неща и определено не искам в някакъв момент просто така да седна и да не мога да си кажа заглавието и да трябва да гледам в една точка или да си почивам или да приемам някакви други неща, които обикновено не са най-полезните за нас. Така че това на мен също ми е доста важно. Друго, което забелязах, пак казвам, аз само на една седмица, така че предполагам, че тези ползи, освен че ще се задържат, ще се получат и нови. Но това, което забелязах е, че аз съм в кондиция мисловна доста до по-късно през деня, което също е важно, защото аз се занимавам, както казах, с много неща и сам ги сменям. Определено мозъчния капацитет си ми трябва постоянно. Така че това е много важно. Това е само от една седмица. Аз планирам да запиша още едно видео междинно, може би след третата седмица ще видим как ще се падне и нали, да споделя всъщност как се чувствам през това време. Сега искам да продължа с другото, което е новата формула на E-омега+.
която много интересно, всъщност имаме в две форми. Едната е във вид на капсули, ето това е, а другата е в течна. И тук също, защо нали, пак са две форми? Точно поради тази причина, заради която говорих в VMG, че много хора не могат или не искат да приемат капсули. Всъщност това е елиминирано като проблем с течната форма. Хубавата новина е, че разбира се, дотера, както винаги се си пишат домашното и е омега и двете форми, нали, смисъл то е така, че рибното масло едно и също вътре, просто формата, в която го приемаме е различна. И двете форми са добити от северните морета, които знаете, че те са изключително чисти и богати на хранителни вещества. Съответно, когато извлечем от риба от северните морета рибно масло, то е много богато на омега-масни киселини и е много по-чисто. Така че това е хубавата новина и в двата формата има цитруси. В единия лимон, в другия портокал. Това беше много интересно да разберем защо. Защото цитрусите са естествени консерванти. Тоест, те използват собствените си продукти, собствените си масла, тъй като цитруси, като казвам, имам предвид етерични масла от цитруси, в лимон и портокал в случая. Те са естествени консерванти и така не се налага да се използват някакви изкуствени неща, което за мен е страхотно. Нали, просто това не знам, това е гениално, нали, просто никой че никой не се е сетил, сигурно някой се е сетил, но това много, много ми харесва, защото така се вижда наистина мисъл за това. В течния вариант бих искала да кажа, че има и зехтин, защото нали, трябва да се смесят по някакъв начин. И аз лично го пробвах чисто от любопитство единия ден, го пих в течен вариант. На мен, честно казано, има доста лимонов вкус. Хубаво е, че няма рибен вкус, разбира се. Има вкус на лимон. Аз забравих да кажа за VMG. Като казах вкус, забравих да кажа. Това както се разтваря и то, разбира се, е зелено. Сега аз честно казвам да си призная, очаквах, че то ще има не много приятен вкус. Нали, зелено, на трева, нали, такова в смисъл всички сме пили някакви полезни смутите и така добавки, но за моя голяма изненада всъщност те са супер вкусно. Супер вкусно. И за мен най-голямото доказателство за това е, тъй като че моята малка дъщеря го одобри. Една сутрин, докато си го правих, тя дойде и го погледна и я пита какво е това. И аз казах, това е нещо полезно, ако искаш да го пробвай. Тя така ме погледна малко странно, но реши да го пробва все пак и го отпи. И не само го отпи един път, ами така продължи да го пие, нали, защото и хареса, без да я карам. Нали, без да го правя заради филм или нещо такова. Даже трябваше да й кажа да спре, нали, да ми остави на мен, защото все пак аз трябва да го пия, не тя. Да, всъщност това за мен е най-голямото доказателство, че е вкусно, защото първо е зелено, нали, което знаете любовта на малките деца към всякакви зелени неща каква е, но тя не само го хареса, ами доста го хареса, така че това е за мен най-голямото доказателство. Наистина няма вкус на зелено, на цитрус не мога да го определя, по-скоро някакъв миксиран цитрус, също много е вкусно. Наистина много вкусно. Сега, ако си го комбинирате с нещо друго, аз не го пих с нашия колаген, който леко му променя вкуса, но пак е доста добре. Така че това е също голям плюс, защото в крайна сметка ние за да приемаме нещо, то трябва да ни е приятно, трябва да ни е вкусно, трябва да ни харесва, не да го правим на сила, за да имаме най-голям ефект от него. Така че това беше скобата. Връщам се сега към омега масните киселини, които, както казах, са от северните морета, рибата е оттам и има цитруси за стабилизация, нали, за консервант. Така. Това са двете основни неща. И тъй като има още две неща, които искам да ви кажа, вече пак съм на много дълго, ще се опитам да ги съкратя да не стане 50 минути видеото. Заедно с тези нови добавки, които наистина са следващото ниво, тъй като те надграждат, както казах, Lifelong Vitality, реално погледнато VMG Plus е комбинация от 3 продукта, от витамините и минералите от Lifelong Vitality, от клетъчния комплекс там
и сега ми изкочи от главата, но до Терра имат една добавка, която точно е на основата на зелени храни, така че да може да си набавяме тези нутриенти, които обичайно не консумираме достатъчно. И омега всъщност са мегамасните киселини, които комбинирано с другите три неща, които казах, стават абсолютно един пълен завършена грижа за нас самите. И на база на тези две нови неща, всъщност имаме нови комплекти, чиято цел всъщност е да ни помогнат на нас да създадем и да съдържим нови навици здравословни, за да могат те да влязат в нашето ежедневие и ние в процес т.е. в продължение на годините да си подсигуряваме точно това качество на живот в по-възрастните ни години, за което говорих в началото. Тези комплекти се казват Wellness Made Simple или здравето направено лесно, нали, почти буквален превод на български, което много ми харесва, защото наистина е така. Добавките се приемат изключително леко, много как да кажа, не натоварват, като освен тези двете и в трите варианта, аз сега ще кажа каква е разликата между трите варианта, има пробиотик, тъй като това е последният елемент, който е пряко свързан с нашия имунитет. Знаете, здравето на червата е пряко свързано с имунитета. Разнообразието е ключово там, не количеството, пак казвам, разнообразието и качеството на флората, да наречем. И за това всъщност в комплектите е добавен и пробиотик. Каква е разликата между комплектите? Единият вариант, който е базовия, Wellness Made Simple, е с VMG. Разбира се, всичките от комплектите имат VMG, но е с VMG, или давайте наобратно, с омега масните киселини, които са на капсули, и с PB Restore, което ни е пробиотика на капсули. Това е единия комплект, както казвам, аз му казвам основния. Втория комплект е за тези от вас, които не обичат и не искат да приемат капсули. Всъщност всички добавки, които са във вариант, които не са с капсули. VMG така ли, че си е в прахообразна форма, е омега в течна и PB Assist, което пак е в прахообразна форма. Те могат да се смесят с VMG и да се изпият заедно, така че пак казвам да няма взех ли го това, не го ли взех, само едното ли или двете заедно. Просто смесват се и се пият на един път и драмата приключва, както казвам. И третия вариант е веган. Пак VMG, е омега обаче от Vegan Lifelong Vitality, той е във вид на капсули, и PB Restore, който пак е във вид на капсули. Това е направено за тези от вас, които следват този начин не само на хранене, тъй като това е начин на живот, да можете да ползвате, да имате всички ползи, без да имате етична дилема за това. Така че това са трите варианта. Нормален Wellness Made Simple, който е с омега на капсули и PB Restore. Вариант, който е без капсули, т.е. течна омега, VMG+, и PB Assist, който е на прахчета, и веган варианта с омега, която е от растителни източници просто. Така че да сте в alignment, не знам на български ми изкочи думата как се превежда, с етичните си принципи. И последното, което искам да споделя, е, че всъщност от юни започна една програма 90-дневна, която се казва Feel Alive, да се чувстваме живи, и чиято цел е да изградим тези навици, за да ни служат. Разбира се, комплектите са основна част, а сега просто ще си отворя, за да видя, тъй като 3 месеца имат различен фокус. Разбира се, вие може да почнете когато си поискате, нали, просто тя така масово е обявена юни месец и съответно започва от юни, но вие ако решите от август, но си почнете от август, няма никакъв проблем. Но тези комплекти, избирате си един комплект, който отговаря на вашите нужди. Wellness Made Simple, да кажем, че си избрали този, който е основния с капсулите. Всъщност всеки ден се приема добавка с лимон и зендокрин, така че да се обнови тялото. Лимон и зендокрин почистват токсините, които събираме, тъй като ние, колкото и чисто да живеем, нали, просто средата ни не е чиста и при нас пристигат токсини от всякъде, за съжаление. Така че трябва да подпомагаме и филтриращите си органи, начало с черния дроб. Зендокрин е маслото за това.
Има го във вид на масло, има го във вид на капсули, така че може да се приема. Всъщност идеята е да се изчисти. Нали, преди да почнем да надграждаме, трябва да изчистим винаги. Знаете, даже имаме и пролетно почистване всяка година на къщата. Малко хора правят такова и на тялото си. Но всъщност първия месец е насочен точно към това. Леко да изчистим, не много леко, защото за ендокрин доста сериозна работа върши, но да изчистим тялото, за да може после да го заредим. И това е първия месец, това е основния фокус. Втория месец е енергия. Тук влизат мента. Много е подходящо, колко почте сега летните месеци, защото ментата освен, че енергизира и охлажда. Сега се очакват големи жеги, така че силно ви съветвам, почнете сега, за да ви се падне ментата през лятото. И освен ментата имаме Meta Power Advantage, което е колагена ни. За колагена тканен, че имам и видео, има и безплатен курс. Само ще кажа няколко неща набързо. Това е, че разбира се, и той е бионаличен, както казах, всички добавки на doTERRA са така, той се разпознава като храна от организма и се усвоява в много по-голяма степен. Но по-важното е, че всъщност в него има 9 вида колаген, за разлика от повечето видове, които се продават свободно, в тях има 1 до 2 вида, най-много. В Advantage има 9, които са насочени не само към кръста, тъй като колагена има изключително много функции в нашето тяло. Няма да западам в подробности, но са много по-важни от това, нали, дали кожата ни изглежда лъскава и хубава или не. Има за сухожилията, за костите, за абсолютно всички органи в тялото, така че това е много важно. Затварям скобата, няма да говоря повече. Ако ви е интересно, пишете ми, ще ви пратя и информация, ще ви пратя и безплатния курс за Meta Power, в който има много повече обяснено за колагена. И третия месец е релакс. Разбира се, сега се пада август, което е много подходящо, но пак казвам, вие може да си планирате така, че да дойде, нали, да ви падне на вас както е добре, с лавандула и с тамян, тъй като те успокояват нервната система. Знаете, стрес е едно ключово нещо, върху което трябва да се обърне внимание. Даже аз скоро имах такъв казус за мен лично и се оказа, че просто трябва да си обърна по-голямо внимание на стреса, тъй като той се отразява по всевъзможни начини. Така че това е 90-дневната програма. Ако ви е интересна, можете да ми пишете, за да ви разкажа и повече или за да ви посъветвам, ако не може да си изберете комплект, кой е за вас, нали, общо ето да го изговорим. Но пак казвам, Wellness Made Simple комплектите, те са с VMG, с омега и с пробиотика, просто са един, бих нарекла, летящ старт към благосостояние, благополучие, повече енергия. Просто наистина супер е. Особено за заети хора, това е нещо, което е уникално. На мен, аз въпреки че имам навици да пия Long Vitality, VMG и това ми са много по-лесни. Признавам си, просто така са го направили хората, но това е мисъл. Така че това е за момента. Ще се радвам, ако имате коментари, да ми пишете. Разбира се, ако имате въпроси, пишете ми задължително, за да ги изчистим. Ако имате нужда от помощ с комплекта, също съм на среща, но като цяло препоръчвам с 2 ръце. В момента и отличен опит, очаквайте, може би след около 2 седмици и второто видео, когато ще съм по средата и ще мога да дам още допълнителна информация как се чувствам след по средата, след 3 седмици прием. Така че това е за сега от мен. Чао и до скоро!